сряда е време за бизнес, време за пари. Сред водещите теми у нас концесията на летище София. Днес стана ясно, че отстъпка и компромис за компанията концесионер ще има, както самата тя поиска да не плаща такси в следващите 10 години заради COVID-затруднения. Ще бъде преведено единствено авансовото задължение по договора в размер на 660 милиона лева. По този начин няма да се наложи и актуализация на държавния бюджет, тъй като приходът вече беше разписан в държавната сметка. От Министерството на транспорта отказаха коментар, концесионерът SoftConnect също не пожела да даде изявление. Така, без отговор остава и още един въпрос, дали в крайна сметка ще бъдат използвани средствата от летище София за модернизиране и покриване на част от задълженията на БДЖ, както преди време кабинетът възнамеряваше. Продължаваме с още въпроси. Изборите минаха, темите за състоянието на страната ни, анализа и обсъждането на числата от икономиката привидно останаха на заден план, поне за краткото време на предизборната кампания. Основните предизвикателства обаче си остават същите. Миналата година официално българската икономика загуби 4,2%. Прогнозите са тази да имаме ръст на европейската икономика между 3,8% и 4,1% според Европейската комисия и съответно Европейската централна банка. За България се предполага, че ще има ръст между 2,5% и 5% в доста широк диапазон. Ще успеем ли да наваксаме загубите от миналата година? По-скоро не. Ще има ли нужда от още субсидиране и помощи за бизнеса? Отговорът е също по-скоро да обаче. А пред бюджета висят въпроси. Като тези ще се увеличава ли дефицитът? Приехме го той да е до 5 милиарда лева тази година. Ще започнем ли все по-утвърдително обаче да говорим и за нова данъчна система? И на фона на разходите, Европейската агенция Eurofound направи проучване, според което страната ни е на последно място по помощи за хората и бизнеса. Нивата на заместване на дохода от схемите за защита на заетост в България са едва 60%. Това е най-ниското ниво в Европейския съюз. По всички тези теми ще се опитаме да направим едно обобщение и преглед с финансиста Любомир Дацов. Здравейте! Здравейте! Добър вечер! Вие сте и бивш заместник финансов министър и член на Фискалния съвет. Да започнем от там след изборите. Какво предстои, кое е най-належащо да обърнем внимание и успяхме ли да намерим поне малък прочит в идеите и програмите на тези, които се бореха по време на предизборната кампания? Може би трябва първо да успокоим българите, защото има различни слухове. Фактът е, че независимо от различните позиции, които имат политическите партии, които влизат в следващия парламент, всички икономически програми или като цяло предизборни програми, общо заето, независимо, че се различават, имат една стабилна основа и в край на краищата нито една от тях не поставя драстичен риск или голям риск пред икономиката. Може би това е важно да се каже. Да, може би с малко изключение до някъде програмата на БСП сменя някои показатели, поема прекалено много ангажименти, които в край на краищата значително, ако бъдат изпълнени, значително биха натоварили бюджета и разходната част, при което това би довело до доста по-голям дефицит, който е спрямо момента. Но ако погледнем останалите програми, независимо, че няма да се изпълни ангажимента на някой от тях, например, за намаляване на публичния сектор, общо взето, по моя оценка, всички публични разходи ще бъдат увеличени през следващите години и почти няма да има икономическа програма, която да може да слезе под нивото от 40% от БВП, с изключение може би на Демократична България, но и те, заявката, която имат за една трета от БВП да бъдат публичните разходи, т.е. около 33%, просто при ангажиментите, които те поемат и да кажем европейските фондове, които ще влязат в страната ни, просто не е възможно да се слезе по 38-39%. При такъв процент на разходите, задържане, покачване при всички, което са забелязване, трябва ли всъщност да видим в програмите и изобщо в идеите и по други пера промени? Тоест, след като разходите нарастват, ние в какво? В всяка следваща държавна сметка, какво вървим? Все към дефицит. Да, определено. Има две възможности. Всъщност, почти всички програми, нито една не го казва ясно, но всичките предвиждат и реално, ако изпълнят ангажиментите, които са заложени, естествено, през следващите 4 години ще бъдем на дефицит бюджета. Независимо, при някой ще бъде просто по-малък, при други ще бъде по-голям. И в край на краищата, нали, това е общо европейска тенденция. Според мен, повече от партиите, независимо, че не го казват, дори има тези в обратната посока, всъщност те ще се възползват от
ситуацията на ниски разходи за дълга и всичките ще се възползват от това да взимат дълг през следващите години. Това, което виждаме в първото тримесечие, спрямо консолидирания бюджет, че имаме 656 милиона лева дефицит, т.е. това е повече миналата година в първото тримесечие. Да, държавният бюджет е на близо милиард. Точно така. За какво е сигнал? Вярно е само първото тримесечие, но ако бъде продължена тази тенденция и тази линия, къде ще се озовем в средата на годината? Първо две неща, тъй като приходната част на бюджета е стабилна и показва, че структурата, която имаме в приходите, е добра. Тоест, тази структура на данъчната система издържа и при предишната криза 2008-2009-2010 година и сега издържа и чудесно работи, показва, че нещата са... данъците, системата изобщо не трябва... Да, в момента приходите с малки отклонения са на нивото на миналата година преди кризата. Тоест, при положение, че има спад и в момента почти има блокаж на икономиката първото три месече заради ковида, втората или третата вълна, това означава, че всъщност приходната част чудесно се справи, тя не губи. По една или друга причина и поради структурата си. Големият проблем е с политиките, които бяха направени в края на миналата година. Поемането и увеличаването на заплати на държавни служители заради изборите, увеличаването на пенсиите пак заради изборите, поемането на много социални разходи, които общо взето не са свързани по никакъв начин с кризата. Към момента, спрямо миналата година, имаме увеличение на разходната част с около 25%. При положение, че икономиката е надолу. Тоест, абсолютно неприемливо е това, което се случва и в никакъв случай увеличаването на тези разходи не е свързано с борбата с COVID-кризата. Ще се вместим ли в този дефицит, който е посочен? Да, ще се вместим. В край на краищата капиталовите разходи могат да бъдат и те играят ролята и на буфер, т.е. при традиционно ниското усвояване на капиталови разходи в край на краищата едва ли ще отидем на предвидения в закона дефицит. Това ще ви питаме, но... ли достатъчно буфер? Да. В край на краищата сегашното правителство, както се казва, харчи с 200 милиона на ден. Общо взето, изтощавайки фискалния резерв. Фискалния резерв слезе вече под около 7 милиарда, което отдавна не е имало такова ниско ниво. Тоест, има, ако не е червени, има поне жълти лампички за внимание насочени към бюджета. Ако така продължим бюджета. Да харчим, да. До кога ще имаме до кога ще... и буферите? Аз мисля, че при разум и проява на разум, всъщност трябва политиката малко на спестяване и прецизиране на разходите да бъде задействана. Кое е по-точно най-напърво време, когато имаме нов кабинет, според вас най-напърво време трябва да се направи? Това е работата на политиците, общо взето да не им взимаме хляба, тъй като различните политически партии биха приоритизирали нещата и не е въпрос на експертно мнение в случая, въпрос е на политическо решение какво да направиш. Експертното мнение в крайна краищата е в рамките на технологията, а не на политиката. Но има голям проблем, нека да го кажа. Проблема е, че въпреки всичките приказки и иронията е, че 2010 година Борисов ги говореше същите неща, които против нещата, които сега той направи. Всъщност големият проблем е, че така наречените постоянни разходи в бюджета бяха вдигнати повече отколкото трябва. Нали, близо 20% реален ръст имат тези разходи, специално на заплатите, на пенсиите. Нали, не си го представяте тази част да бъде намалена. Например, текущите разходи, които са свързани с издръжката на министерствата, на системите, те не са пораснали. Те са в момента с минус 1-2% ръст през отделните месеци. Сравняваме миналата и по-миналата година. Но три компонента, които са субсидиите, понеже през субсидиите минават разходите за подпомагане на бизнеса, но да кажем на дневна база, те са изменението спрямо миналата, т.е. на месечна база, изменението е в рамките на 70 до 100-120 милиона. Т.е. не е чак толкова натоварен бюджет, за да казваме, че разходите, които са предвидени за борба с COVID, подпомагане на бизнеса, са причината всъщност за този дефицит. Ако чисто политически, докато се наместят различните конфигурации, уточни какво точно ще се случва, това време, което ще отнеме, докато се наместят пластовете, би ли могло по някакъв начин да бъде така фатално, едва ли е много силната дума наистина, но от бюджетна и фискална гледна точка?
Ами опита и практиката показват, че това са щастливи времена за бюджета, в рамките на шегата или не на шегата. Общо взето тези, това междувремие, като което лакмус, се получава, което да, тъй като бюджета, българския бюджет е изключително добре конструиран и системата ни е добре конструирана. Когато се отстранят тези странични политически дразнители и нерационални политически решения, всъщност системата се стабилизира и работи доста добре. И всъщност общо взето на човек му идва да каже, че по-добре да няма правителство в рамките на шегата, може би. Но факт е, че ако върнем дори 20 години назад, ще видим, че всъщност не съществуват някакви съществени рискове. Защо и хората случва? Трябва да бъдат спокойни, не трябва да се спекулира с това, че може би в момента се получава малка политическа несигурност. Не е ясно дали ще има правителство, дали ще се отиде на нови избори. Всъщност, при една добре работеща администрация и общо взето човек в Министерството на финансите, който знае какво прави, няма голяма опасност, поне от гледна точка на бюджета и на стабилността. През последната една година и циклично и през годините назад също се е появявало, но сега по време на кризата отново започна да ври и кипи около въпроса да си сменяме или данъчната система и за или против плоския данък и в България колко той е ефективен, колко е приложим. Днес чухме и мнението на Кристалина Георгиева, че за някои страни с оглед увеличаващия се дълг ще трябва да се преосмисли данъчната система и данъчните ставки. Вие вече казахте, в България не би трябвало да, въпреки всичко, да се... И това е най-успешният... Не само за това, че тази система... Значи, много хора бъркат за какво служи данъчната система. Тя не служи да бъдат намалявани и увеличавани данъците. В рамките на шегата, естествено, но данъците служат за да съберат достатъчно пари, за да има за разходите. През разходите се прави политика. Ако не е плоския ниво, данък, ще събираме второто по-малко. Ниво, плоския данък е на трето ниво. На второ ниво всъщност е структурната политика. Не може да има висок икономически растеж на база политика на потребление. Трябва политика на предлагане. Т.е. на стимулиране на растежа, на стимулиране на бизнеса, създаване на нови работни места. А това означава косвените данъци да бъдат по-голяма част. Тежест. И вече идваме чак тогава вече нивото всъщност за плосък или не плосък данък. По-скоро пропорционален данък да. Е правилно да се казва. Важното е да бъдат ниски данъците и широка основата. Не е толкова важно дали ще има вътре структурата на самия данък, дали ще има някакво изключение или не. Важна е ефективната ставка за бизнес. Добре, благодаря ви много този коментар. След малко ще говорим за сектора на застрахователите, застраховахме ли повече и какво по време на COVID. Но преди това, българска компания разработила решение срещу мръсния въздух. Фирмата тръгва като стартъп и произвежда така наречените зелени комарници, които предпазват дома от вредните фини прахови частици. У нас обаче българите не могат да реализират продукта си и намират решението му в Чехия. След 2 години подготовка фирмата вече продава в Германия, Франция, Тайланд и Съединените щати. Вижте още в следващия репортаж. Проблемът с замърсения въздух в София отдавна привлича общественото внимание. Той предизвиква и стотици дискусии в социалните мрежи. Именно една такава дискусия вдъхновява Борис Колев да помисли за решение, което може да се приложи в домашни условия. На нашето решение е нанофибърна мрежа, която се слага на прозореца. Може да се сложи на комарник, ако имате комарник. Може да се сложи директно на прозореца. Да се захване с двойно залепващо тиксо, с магнит, с, нали, който както си иска да си я сложи. С габърчета сме пробвали, ако имаше дървена дограма. На практика целта е мрежата да стои на прозореца, като отвориш и да през нея да преминава въздуха, който влиза като се проветрява и всъщност тя обира, механично спира частиците, които са по-големи от 0,3 микрона нагоре в различен степен. Идеята обаче, оказва се, няма как да бъде реализирана в България. В момента се произвежда в една лаборатория за нанофибри в Чехия, в Бърно. Те са цяло специализирани в такъв тип технологии. Капацитетът им не е толкова голям, но така или иначе за момента сме преценили, че за следващите месеци, въобще може би година и половина, капацитета ни ще стигне, като в бъдеще се надяваме да отворим някъде другаде производствени мощности. Може България, може би по-на изток, в зависимост от ценовите параметри. Мрежата е достатъчно плътна, за да спира вредните частици отвън, но в същото време пропуска и светлина. За разработването екипът на AirAid е отделил 2 години, а от края на февруари продуктът им вече реално е и на пазара.
Ние искаме да работим с най-големите производители на комарници, на дограми, на профили за прозорци, въобще майстори, фирми, които реално те трябва да, те да го продават. Ние ще се грижим за маркетинга и това да бъде търсен продукта и въобще за социалното въздействие и за социалните кампании, но целта е всъщност ние да стимулираме продажбите на тези наши партньори. А нашата основна работа е да осигурим дистрибуцията в целия свят. И за сега се справят добре. Продукта им вече е част от портфолиото на фирми в цяла Европа, дори и отвъд океана. Вече текат разговори с партньори в Азия. Инвестициите на фирмата до момента са малко под 100 000 лева. Всъщност не е изключително голяма инвестиция, но пък мисля, че ще се възвърне доста бързо. А колко време трябва да мине според вашия план, за да почнете да печелите от това и при какви условия или вече това се случва? Не се случва още, тъй като ние сме инвестирали доста средства, за да застигна на тук, въобще за да стигна до това поколение мрежата. Но надяваме се към края на първата година от продажби вече да сме на нула. И така, след което малко по-нататък да вече да излезем напред и да може да разработваме ново поколение. В момента екипа на AirAid се състои от 6 човека. Самостоятелен офис на практика не им трябва, тъй като комуникацията с клиентите минава изцяло онлайн. Скоро обаче ще са необходими още служители, тъй като поръчките от чужбина постоянно растат. А Борис се надява, че и българските производители ще стават все по-смели и ще инвестират и в продукти, които все още не са добре познати на пазара. Сега поглед към застрахователния сектор. През миналата година застрахователите бележат ръст на активите с около 8% спрямо 2019. Какво се случи на пазара? Например, специализирана COVID застраховка нямаме. Повечето компании ги предлагат като част от застраховките при пътуване. Появиха се застраховки за престой в болница заради COVID, за лечение, диагностика. На какво се дължи повишаването на активите? Има ли ръст при изплатените обезщетения? Разговор в студиото следва с господин Кирил Бошов, който е член на управителния съвет на Асоциацията на застрахователите в България и също така и председател на управителния съвет на Еврохолд. Добър вечер. Добър вечер. На какво се дължи този ръст на активите по време на криза? Хората се стояха вярно повече в къщи. Нека не забравяме, че застрахователите са asset менеджери. Те управляват пари. И всяка година, ако няма някакъв драстичен спад на бизнеса, техните активи постоянно растат. С 8% е нормалния, даже бих казал минималния ръст на активите, което те периодично бележат от дейността си. А защо наистина няма специализирана COVID застраховка? Тя е част винаги от... Аз бих казал, че застрахователите не рекламират толкова COVID като наименование. На вас не ви ли омръзна от това име в крайна сметка? А иначе в самите продукти, като така популярната помощ при пътуване, немалка част от компаниите на пазара предлагат COVID покритие като част от този пакет. Ако търсите за такава застраховка в България, тя не е чак до такава степен необходима. Така, в крайна сметка и здравната каса и така нашето здравеопазване осигурява доста пълно лечение. А достатъчно ли е да покритието на такъв тип застраховка, ако да речем отида в чужбина и какви са... Нека да ви дам няколко примера. Като започвам от там, че помощ при пътуване е комплексна застраховка. Тя общо да покрива всичко, което може да ви се случи на вас или на член от семейството за престоя ви на вашата почивка. Ако приемете примерно 4 членно семейство, покритие е 10 000 евро, което е така от по-низките покрития, но достатъчно за много неща. Може да приемете около малко по-малко от лев на ден на член от семейството. Тоест това, ако го умножите по 7 дни, да, ще получите 25-6 лева. За човек? За 4 члена семейство за една седмица. Казвам за тази сума, защото тя все пак пренебрежимо малка на фона на парите, които харчи едно 4 члена семейство за цялата си почивка. И оттам всеки наистина трябва да се замисли, заслужава ли си за такива пари да рискува хиляди евро след това, ако нещо се случи. Не говоря само за COVID. Понеже пътуванията са всичко, ограничени, да, предполагам и застраховките по тази линия покрай пътуванията са намаляли. Застраховките са намаляли, но същевременно, да, има около 5% намаление миналата година, но това, което се наблюдава като тенденция, примерно месец декември, има сериозен ръст на застраховките помощ при пътуване, което е знак, че
българския турист, българския клиент разбира тяхната важност и все повече не ги подценява. Една такава застраховка, когато отидем в чужбина, тя ще ни покрие, ако говорим сега, понеже пак в криза сме с покрай COVID. Ако се заразим, какво ще ни покрие тя? Тоест, ако се наложи лечение в болница? Тя ще ви покрие престоя в болницата, плюс разходите за лекарство, плюс самото диагностициране. И вече има немалко случаи на използвани такива покрития, включително и в компанията, която представлявам. А какви нови други тенденции се забелязаха през тази кризисна година? В какво повече инвестираха хората? За какво повече се замислиха? Беше колкото трудна, толкова интересна година за застрахователния сектор. И аз бих казал, че виждаме някакви слаби наченки на развит пазар вече в български застрахователен пазар. Две тенденции или два продукта, така да отклоня като внимание. Единият е имуществените застраховки. Ръст. Около 5% ръст. Това е от страна на имущественото застраховане. От страна на живото застраховането има ръст и то значителен на застраховките с спестовен характер. Тоест, какво дава това като извод, че българина почва да се грижи за имуществото си и почва повече да мисли за алтернативи на своите спестявания. Да, двете тенденции са доста позитивни. Да, да речем, това с имуществото може да се обясни и с повечето покупки на жилища. Да, това е винаги, от една страна. Да, имуществените застраховки винаги са вървяли ръка за ръка с ипотеките. Но така, според мен, една от причините за ръста е, че този принудителен престой, който ни се наложи на всички да се върнем по домовете, да работим от тях, си мисля, че ни накара повече да мислим за тях като инвестиция. А вие не може да имате инвестиция в недвижимостта, без да сте я предпазили от това, което може да се случи на нея. А за какво се замислиха хората при живото застраховането? Казвате, там има също ръст, т.е. какво най-често средно, ако погледнем профила на човека, в какво всъщност иска да има спестовен елемент? Значи застраховките, свързани с инвестиционен фонд, така бележат стабилен ръст. Тоест, когато вие през вашия застраховател инвестирате в конкретен... За малки, за по-големи суми ли е най-честата тенденция? Да, или... разбира се, тенденцията е за по-малки суми, но тя е позитивна, тъй като това показва, че живото застрахователните продукти започват да стават популярни като алтернатива на банковите спестявания, на инвестициите на фондовата борса, както е по всички развити пазари, въпреки че все още нашия животозастрахователен пазар е доста малък на фона на целия застрахователен пазар. А имаше ли повече работодатели по време на кризата, които застраховаха служителите си? Здравно имам предвид. Застраховка за боляване също бележи малък ръст, който за мен също е позитивен елемент. Някъде около 5% наблюдаваме ръст на застраховка за заболяване. Тоест, все повече работодатели, поне в компанията, която представлявам, като част от социалните си пакети за служителите, предлагат и допълнителна застраховка за заболяване. Добре, ще видим какви са и в края на тази година, как ще се развие. Сега няма как да не споменем една друга тема с оглед на това, че сте и представител на Еврохолд. Компанията, която представлявате, прави една от най-големите сделки последно време. Става въпрос за ЧЕС. Там на какъв етап е сделката, дотолкова доколкото в крайна сметка може да споделите? Това наистина е доста рязък преход. Да. Ние сме обявили пред инвестиционната общност всички елементи до тук по сделката. Тя навлиза в заключителната си фаза, след като се получиха одобренията от всички регулаторни органи. Предстоят общи събрания на самото дружество за приемане на неговия годишен отчет и ние очакваме това, след последните елементи по финансирането на сделката, тя да бъде приключена в рамките на това полугодие. На това полугодие. Да, защото обявихте преди време от дружеството, че възнамерявате да набирате капитал през фондовата борса. Това запазва ли се като намерение? Това се запазва като намерение и това е за нас това е по-скоро символно решение. Ако погледнете какви са участниците по сделката, нали, Еврохолд е една от най-големите публични компании. Продавача е публична компания на чешката борса. Купуваните компании са публични. Няма нищо по-естествено от това. Собствения капитал, необходим за сделката, казвам собствения, защото привлечения ще бъде набран и организиран от една глобална международна банка. Собственият капитал да бъде набран именно на борсата, на която е регистриран купувач. Какво целиме с това? Целиме
да дадем на нашите над 9000 индивидуални акционери и институционални да се включат в това увеличение на капитала и да придобият част от купувания актив по този начин индиректно. А и няма по-прозрачен начин в финансовия свят, известен за финансиране. Става въпрос за 100 милиона евро. Собственото участие по тази сделка е по-малко от 100 милиона евро. Но ние много бихме се радвали това увеличение на капитала да бъде записано и изпълнено до край, тъй като това би било едно от най-големите увеличения на българската фондова борса и би бил един прекрасен сигнал към инвеститорите, че нашата борса наистина може да работи като място за набиране да на капитал. Има ли вариант да не успеете да наберете нужната сума и какво следва тогава? Не, аз не счувам и казах, че това е по-скоро символно решение. Парите по сделката за собственото участие вече са набрани. Те са осигурени от сегашните и бъдещи акционери. За нас е просто, искаме да покажем, че тази сделка може да бъде направена като финансиране и на българска фондова борса. Много съмнения и много въпроси, понеже повдигна тази сделка, най-вече заради това, че веднъж не беше дадена зелена светлина от страна на Комисията за защита на конкуренцията. Сега е дадена. Има ли промяна в сделката, в условията, в параметрите, имам предвид, преди и сега? Не, няма промяна. Тогава с какво си обяснявате, че преди беше спряна, а сега се дава разрешение? Не мога да коментирам такива неща. В крайна сметка има си в България процедура, съдебна система, беше взето решение от компетентния съд, съответно след това от регулаторите. В крайна сметка важното е, че разполагаме и с двете позитивни решения. А да очакват ли промяна потребителите, когато фактически станете собственик? Не, не мисля. Няма... Какво предвиждате, имам предвид като инвестиция, т.е. и промяна някаква? Ние обявихме на специално събитие преди време така инвестиционните им намерения. Създадахме енергиен борд, който да се така грижи за по-добрата интеграция на актива, но аз пак обръщам внимание на това, че собственика в крайна сметка няма толкова активно влияние върху самото дружество. То притежава необходимите разрешения, то си има отделен професионален екип, който се грижи за всичките тези неща. Това, което мога да кажа, е да уверя всички потребители на компанията, че по-скоро нашите намерения са как да се подобри качеството на услугата. Добре. Благодаря ви много за това участие. Така и завършваме предаването. Вашите коментари, критики, мисли, въпроси може да отправите на нашата Facebook страница. До следващата сряда и спокойна вечер.